Последното ми видео направи над 10 лайка, т.е. аз ще си изпълня обещанието и ще ви кажа какъв е кодът за невидим скин. Здравейте, приятели! Добре дошли в канала Косто. В днескашното видео ще ви кажа какъв е кодът за невидимия скин в Brookhaven, понеже видеото събра над 10 лайка и аз ще си изпълня обещанието. Кодът за невидимият скин ще излезе ето тук. Ето тук ще излезе. След 3, 2, 1, усетите за втора част. Базикам се. Не съм като другите инфлуенсъри. Така, тиктокъри или там пица. Не съм като тях. Затова сега ще ви дам кода. Ето го кода, ето тук. Кодът за невидимият скин. Ето го. Така. Първо влизаме в играта. Ето ни в играта. Така, идваме ето тук. И след това сега, като дойдем тук, цъкаме ето тук. Ей тук цъкаме. Хоп, цъкаме. И тук долу има един Enter ID хаштаг. Натискаме го и въвеждаме кода, който е 116 433 640 227 7 и 939. Хоп. И ето ставаме да видим сега. Като станем по-скоро не точно невидими, както виждате, ставаме една котка. Малка котка. Ето тук долу вижте, ставаме една малка котка. Сега след това отиваме ето тук на нашия аватар с Хикс и махаме всички предмети, които имаме. Всички аксесуари, които имаме. Така, слушалките, пирсинга, косата, това и очилата. Оставаме само котката. Така. След това, като махнем всичко, отиваме пак на... Ето тук отиваме пак. И цъкаме на минуса. Намаляваме. Намаляваме на 0.50. И ето, невидими сме вече. Тоест, никой не ни вижда, само като дойдем тук, виждаме котката, която е под земята. Като скачаме също е възможно да я видим. Но принципно никой не ни вижда сега. Ето тази не ни вижда и може да пранкваме хората. Ето това, приятели, е видеото. Ето пак ви оставям кода долу. Ако в момента се чуете защо от един месец не съм качвал, защото, както знаете, вече е лято и правя трети сезон на Лошият учител. Тоест в момента го снимам и просто няма как да стане. Да снимам Лошия учител, да обработвам епизодите и да снимам видео на YouTube канала. И в това време да уча за класните и тестовете и изходните, които имам сега. Няма как да ги правя наведнъж. Вече завърших училище. Не, всъщност в понеделник завършвам училище. И ще имам повече свободно време. И мога да кача някое видео. Така че, чао на всички и очаквайте Лошия учител сезон 3. Чао!